Безплатните билети за откриването на новата спортна зала в София свършиха за около час. Това изнерви хилядите хора, които чакаха на опашка от рано сутринта. Подробностите ще научим сега от Богомил Грозев. Добър ден, Боги. За теб всичко вече изглежда спокойно. Добър ден. Да, спокойно е. Няма толкова хора, колкото преди около час, но тези хора, които виждате тук пред касите, на които се намираме, всъщност седят още от един час и не могат да повярват, че билетите са свършили. Искат отговор на много въпроси, включително те смятат, че билетите, които са раздадени, не са 5000. Иначе по-рано, преди да се обяви свършването на билетите, тук беше истинско стълпотворение. Имаше хиляди хора по тротуарите, нагоре-надолу, тук в тунела, но в 11:10 горе-долу свършиха билетите, но имаше и късметли, които успяха да вземат билети и те бяха дошли доста по-рано. Вижте. Както се редиш оттам, опашката и едни хора идват от тук, едни в средата се бутат и вътре беше така. После един полицай почна да идва и прави така, бута хората и само вика: наредете се в опашка. Нареждаме се, при което някой идва и почва да се бута там, където е останало празното място. Да, няма никаква организация, абсолютни аматьори. Полицаите, които са изпратени, също никаква организация не направиха. От колко време чакаш? И от 9:15. Ще успееш да вземеш билет? Надявам се, тук съм, чакам, казаха, че ще дойде нова партида. Те сега се свърши? Те сега свършиха, тези, които са били тук, и казаха, че до 15-20 минути ще дойде нова партида. Раздават билети, които са на различни редове и на различни места. И за съжаление дават само по 2 билета, което беше предварително обявено. Но не може да бъдат сменени. Разбира се, че се заслужава. Не всеки ден се открива нова спортна зала в София. А допада ли? Ти харесва ли тази зала? На външен вид, да, вътре не съм я видял още. Ще видим. Официално вече на самите каси е закачена табелка, която казва, че билетите са изчерпани. По данни на организаторите на базата тук са раздадени около 5000 билета, като всеки един човек, който беше днес тук на опашката, имаше право да взима по 2 билета. Както виждате, продължават да седат хората и да търсят отговори защо толкова бързо са се изчерпали билетите. Също така, това, което е важно за хората, които имат интерес да видят залата, има обявени официално на таблата, че всяка сряда тук залата ще е с отворени врати и всеки, който желае, може да я разгледа свободно. Също така ще има и свободен достъп за първенството на художествената гимнастика. Това е за сега от тук, колеги. Боги, благодаря ти, Богомил Грозев, за предстоящото откриване на новата спортна зала.